Здравейте и добре дошли в моята кухня. Аз съм Теодора Титова или Теди, както всички ме знаят, а вие сте с видеоканала на домашни вкусоти. Днес ще приготвя една класическа българска и традиционна рецепта. Обичам традиционните рецепти. Имам своя мисия да ги запазя, споделяйки ги тук в този видеоканал и в сайта домашнивкусоти.com. В описанието на видеото ще намерите линкове към всички социални мрежи, в които може да ме намерите, както и към сайта домашнивкусоти.com. А в него ще намерите и подробно описана рецепта за домашно сирене. Да, приятели, днес ще приготвя домашно сирене. И не бързайте да скипвате видеото. Приготвя се супер лесно. Не се приготвя бързо, но резултатът е толкова невероятно вкусен и натурален, че бързо ще ви стане любим. Така че останете до края на това видео, за да видите всички подробности и как сами вкъщи с минимално продукти може да се насладите на истинско, натурално, домашно сирене. Тази рецепта може да бъде изпълнена с краве, овче или козе прясно мляко. Може би един от най-трудните компоненти в рецептата е намирането на качествено домашно прясно мляко. Аз живея на село и този процес не е особено труден за мен, но тези от вас, които живеят в по-големите градове, могат да потърсят къде във вашия град има млекомати. Млякото от тези млекомати е подходящо за направата на домашно кисело мляко, сирене и кашкавал. Така че пробвайте, няма да съжалявате. Днес ще приготвя това сирене с овче мляко. Но разбира се, както казах, вие може да използвате и краве прясно мляко. Това, с което започвам, е 2 литра. Ще изтеглим готовото сирене според млякото, което използвам. А то е 2 литра овче мляко. Както знаем, маслеността е от изключителна важност, когато приготвяме домашни млечни продукти. В момента, в който снимам това видео, сме в летния сезон. Съответно, може лесно да се намери мляко както от кози, така от овце и от крави. А самата масленост, разбира се, зависи от много компоненти. Това как се хранили животните до порода животни, от които се добива млякото. Но искам да кажа, че овчето мляко е с най-висока масленост. Така че нека не се изненадваме от количеството сирене, което ще получим това овче мляко. Аз вече съм пробвала и правила и мога да кажа, че ще бъдете изненадани към края на видеото. Ще се изненадате какво е количеството или грамажа на готовото сирене от 2 литра овче мляко. В сайта домашнивкусоти.com съм споделила рецепта за краве сирене. Там също има съотношение прясно мляко, готов продукт, толкова. Също така ще трябва да си набавите и мая за сирене. Аз използвам такава, която съм си купила от магазина, троянска мая за сирене. Не я използвам и за направата на домашен кашкавал. Но в процеса на рецептата ще видите от колко количество мая се слага и какво точно се прави. Започвам с сваряването на прясното мляко. Слагам си тенжерата на котлона, изсипвам млякото и разбира се, трябва да бъде сварено на много тих огън, ако мога така да се изразя. Аз ще го сваря на моя котлон е до 5-та степен, ще го сваря на 2, на 2 или 3 макс. Не трябва да кипва. Трябва млякото да е добре сварено. След това ще видите какво следва. А сега да започваме. Сега съм сигурна, че много от вас ще пишат в коментарите като забележка, че млякото докато се вари не се бърка, но познайте какво, аз го бъркам и винаги не се получава. Бъркам го, защото го варя в обикновената тенджера, а не в млековарка, така че не желая по дъното да има остатъци от захванало се мляко или загоряло мляко, защото вкуса на сиренето, киселото мляко, въобще кашкавала се променя. Това предпочитам да разбърквам, че не е задължително да имате термометър. Аз много често използвам метода, който са използвали моите баби на село. Ползват пръста си. Така температурата е
най-точно до тази, до която трябва да се приготви млякото. Но в момента няма да ползвам пръста, защото ще се изгоря. Ще го направя малко по-късно и ще ви покажа как. Как да проверим, че млякото е готово за пасиране, без да имаме наличен термометър? Много лесно, както нашите баби са го правили с помощта на ръцете или на пръстите. Ако допреди малко нямаше как да докосна и да бръкна в млякото, защото беше вряло и горещо, близо 98 градуса, сега мога да го направя спокойно, ето с пръста. И задържам. Това е показател и трябва леко да е топло. Това е показател, че млякото е готово да поеме маята за няколко секунди и не трябва да е непоносимо топло. 38-40 градуса е препоръчителната температура за приготвяне на домашно сирене с мая. Сега, преди да сложа маята, ще добавя и малко сол. Пак трябва да е солено сиренето, освен за вкус, тя помага и за неговото консервиране. После пак ще сложа около една стотина лъжица сол вътре и ще разбъркам помощта на дървена бъркалка. Искам да ви покажа какъв каймак се получи отгоре, вижте. Това е маслиността. Ако събирате каймака всъщност на свареното мляко, може да приготвите и масло. Имам рецепта и за домашно масло в сайта домашнивкусотии.com. Това, че се получава каймак, въобще не трябва да ви тревожи, напротив, трябва да ви радва, защото е добър признак, че млякото е маслено и добро. И от него ще се получи наистина хубаво домашно сирене. Нямам пипета, всеки път забравям да си купя от аптеката, значи използвам ето такъв дозатор за сироп от температура или там, ако имате деца, знаете, или просто си купете една пипета от аптеката, всеки път забравям. Сега на литър мляко троянската мая препоръчва около 5-6 капки. Аз имам 2 литра мляко, ще сложа 12-13 капки, така че ставям и си взимам. Така, 12-13 капки. Започвам да ги броя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, точно 13 капки. Вижте каква прецизност. Това е опита. Правя редовно сирене и къшкавала вкъщи, затова реших да направя рецептата и да споделя с вас. Разбърквам добре и последва. Трябва да покрия, само да види къде е дата пачето. Слагам капака на тенджерата, опаковам си млякото, но пред това събирам маяк в хладилника. Сега, хубаво е да завиете тенджерата с плътно одеяло или кухнени кърпи, които са по-плътни. Аз ще използвам тези двете и оставите за около 2 часа. 2 часа ще трябват на млякото, преди да преминем към следващия етап от рецепта. След 2 часа ще се видим. Ето ни отново след 2 часа. Махам капака и искам да ви покажа. Вижте как е стегнало нашето бъдещо сирене. Сега какво следва? Следва да го нарежем ето така. Ще ви поканя отблизо да видите, защото предполагам, че това разделение не се вижда, така че елате тук да нарежем заедно готовото, почти готовото сирене. Взехте духа, който ще разположа върху грилира и другата тенджера. И сега ще видите какво следва. Тук е добре да използвате по-голям цензур, защото количеството все пак не е малко. Дори си позирам, че грилира ще ми се наклони отделно. Да видим.
Готови ли сте? Ето, опръщаме. Казах, че подозирам, че това ще се случи. Взимам една силиконова бъркалка. Тук ще стане супер сирене. Вижте само всички предпоставки са на лице за това. Обирам внимателно количеството по тенжерата. Обожавам силиконовите бъркалки, защото с тях всичко се чиства много старателно. Сега ще посоля отново. Тук има около две супени лъжици сол ще сложа. Все пак ще ни трябва сол, защото, както казах, тя е добър вкусител и помага за трайността на сиренето. Консервира го. Добре съм от този край. Сега следва и моят хак, както казва Рая, дъщеря ми. Ще ви покажа къде го покачам, за да използвам максимално пространството в кухнята. Премествам ето така съда и идвам тук. Препоръчвам да ползвате и вие дръжките на кухненските шкафове, но само ако са здрави, за да нямате проблеми след това с кухнята. Карвам добре и така. Оставям суроватката да се изтича. Колко часа? Това е относително. 2 часа отново. Може да отнеме и 3. След което ще ви покажа какво следва. Но до тогава това е процес. Изминаха 2 часа, както се отсежда. Сега слагам тук бъдещето сирене. Така, слагам го легнало. Все още има нужда да се отсежда. Това идва на помощ моите импровизирани камъни. Опаковане добре в фолиото на елончетата, за да се чисти. Слагам отгоре и прекискам отново за 2-3 часа. Приятели, след като изминат тези 2-3 часа от както с тежестта, сиренето се прибира в хладилника. Приятели, ето го готовото домашно сирене. Получи се уникално вкусно. Вярвайте ми. Сега ще ви кажа, че от 2 литра овче мляко, знаете, казах в началото, полученият резултат или полученото готово сирене е 800 грама. Виждате какъв голям добив на сирене даде това количество мляко. Пробвайте рецептата и споделете отзиви с мен. Ще съм изключително щастлива да го направите. Ако тази рецепта ви харесва, оставете своята реакция, оставете и своя коментар и споделете видеото с приятели. Това изключително много помага на видеоканала да достигне до повече хора.
Нека повече хора видят колко лесно се приготвят тези невероятно вкусни домашни продукти. Сега да пробвам сиренцето. Перфектно. С доматки и с домашно хлебче е наистина страхотно. Сега нямам търпение и ето това. Когато бях малка, обожавах да си хапвам филейка хляб, намазана с сирене и отгоре с парче. Хубав домат. Приказка. Пишете в коментарите, вие обичате ли тази комбинация. Аз сега ще я пробвам. Ето това е български вкус. Няма какво друго да си говорим. Струва си усилието да приготвите домашно сирене. Приятели, направете го, наистина страхотно се получава. Ще се радвам наистина да го направите. Ами, аз сега продължавам да си хапвам, а вие пробвайте рецептата. До скоро!